Сега ще ви представя Armatrac. Така, имаме няколко при нас. Продаваме ги, дилъри сме, пупчета за малки трактори. Ето тук имаме употребявана кубота с фрезичка. Кадърна машинка, доволно. Имаме един LS, пак малък, за овошки такива неща. Инвентар на Янмар, качествена работа. Янмар сега Янмар. Имаме китайчета, които чакат за сглабване. Просто много работа не могат да се доредат. Така, тук под навеса, този го пусках по-напред, няма да го обяснявам. Това е сглобения китаец. 4x4, 18 коня. Кадърно тракторче за село. И тук има пак LS, без кабина. Пак за овошки такива неща, парници. Имаме големи, имаме малки трактори, комбайни може да предложим. Каквото се сети един човек, може да му го предложим. Ако имате въпроси, оставете коментари. Ще отговаряме както можем, когато можем, възможно най-пълно.